историята на едно момче, останало самотно още от дете, изхвърлено на улицата без капка жал. Тук ще попитам какво живота бе му дал. Сгушило се въгъла, потънало в снега. Погледни го и виж как сълзите му текат. Чакаше да дойде и неговия час, да отиде през семейството си далече от нас. Нямаше семейство, той беше сирак, още от пеленаче на мъката чирак. Баща му бе починал в тежка катастрофа. Точно за това дете е тази тежка строфа. Не мина много време, майка му не издържа. Падна на земята и завинаги заспа. Живота на това момче е таната му сив. Сега кажи, че твой не е красив. Хората минават, но никой не се спира. Защо ли той плаче? Никой не го разбира. Гледа през сълзата си, защото тя прозира. Търси верен път, но не го намира. Тик-так, тик-так, часовника тик-така. Момчето усеща бавно, че замръзва му душата. Протегна ръка, изтри се сълзата и с усмивка на лицето полетя към небесата.